се си направи едно излизане на Цюрихското езеро, когато вали дъжд. Да се вида и аз. Аре, гама. Заваля някаква гръдушка, бе. Някаква детска площадка, много хубава. Рядко се срещна обаче тук. Поне аз се срещнах рядко. Хубав дъжд. Постоянно вали дъжд, после спира. Красиви местенца. Ето ме. Ето и тук. Ето и тук. О, това ми напомня за... Не ме напомня, хоть. Напомня за... Залзвърк. Ashtit. Някакви чернилки тук. Рядко се срещат, но ги има и тук. Явно. Окей. Дъжда спря. Както започна бързо, така и спря бързо. Аз съм тук изпрастен, че си. Може да сваля пак това. Ето му с гугличката. Ето го езерото. Чудесно. Ето ме мен. Свали. Свали чинините. И са вида. А, е, водата водичките е чиста вече. Много чиста вода. Много, много чиста водичка. Има и вълнички. Има и вълнички даже. Яхтички. Да, ето на мен. Китайски къщички виждам. Я да ги погледна пак и там. Тупа. Пробвам да се разхождам обратно. Хотела. Ето мой мен. Лебеч. Лебед и патка. Лебеч е елатка. Как си, лебеч, е елатка малко? Ела да те видя, ела. Ела, лебече. Имаш едно патенце там. Ела да те видя, ела. Ела, бе, лебече.